Отново се завръщаме в нашата банка, където банковия служител с страхотни емоции така очаква следващия си клиент. Чука се на вратата, този му е познат. Отново бизнесмена Пеню, след като изглежда е станал спец на простата и сложната лихва, които разгледахме в предните видеа, сега се връща и иска следното. Гледал телевизия и видял някаква реклама и чул думата кредит, видял, че се раздават пари наляво и надясно и влиза в банката и казва: искам 10 000 лева кредит. Банкера даже нищо не казал, просто това било мечтата на живота му. Пеню и той доволен, изобщо всички доволни, но да разгледаме сега какво се случва и защо така банкера е направил такава злокобна усмивка ли е това, какво е. Ще разгледаме сега какво се случва между двамата така във времето и как си прехвърлят парите. В самото начало, тъй като Пеню искал 10 000 лева кредит, той ги получил от банкера. Условията били такива, че всеки месец Пеню трябва да връща определена сума обратно на банкера. Та като мине всеки месец, Пеню внася 500 лева обратно към банкера. Освен това, другата хитрост, която има от тук, е, че всеки месец се начислява сложна месечна лихва на сумата по кредита. В случая те се договорили лихвения множител да бъде 1,02. Ако не сте гледали видеята за проста и сложна лихва, препоръчвам ви ги да отидете там, защото много последователно ще разберете нещата и тук ще ви бъде много по-лесно. Ако не сте ги гледали, сигурно сега за първи път чувате какво е лихвен множител, там е обяснено много внимателно. Хайде сега всъщност да направим сметките, за да видим каква е била сумата в края на първия месец, която е оставала Пеню да изплати на банкера. Тази формула обобщава всичко, което се е случило в рамките на този месец и сега ще го видим внимателно. K по Q представлява лихвата, която се е начислила. Тази лихва, представена през този лихвен множител, се е начислила на тези 10 000 лева, които сме имали в началото. Минус V означава, че в рамките на този месец Пеню е изплатил 500 лева обратно към банкера. Тоест първоначално тук се е натрупала лихва, увеличила се е сумата, която той трябва да изплаща към банкера, обаче след това изваждаме сумата, която е върнал по вноската всеки месец. И ако го направим със сметки, изглежда точно така. 10 000 лева по 1,02 минус 500 лева. Като го сметнем тук, се получава, че K1 е равно на 9700 лева. Тоест, сега да обобщим още веднъж, защото това е ключа към разбирането на тези кредити. В началото Пеню получил 10 000 лева. Изминал един месец, начислила се лихва. В края на този месец Пеню върнал 500 лева към банкера и така останали 9700 лева, които Пеню трябва да изплати на банкера. И вижте тук сега къде е най-ключовата работа и защо банкера е толкова доволен. Всеки месец той ще получава 500 лева. Пеню е изплатил всъщност 500 лева, но не му остава 9500 с 500 по-малко отколкото е взел, а и му остава 9700. Тоест той реално все едно е върнал 300 лева. Другите 200 лева идват под формата на лихва и те се натрупват отгоре. Тоест в края на целия период банкера ще получи доста повече пари, отколкото са тези 10 000 лева, които всъщност е дал. Добре, минал е първия месец, същото се случва и през следващия месец. В края на месеца отново Пеню е задължен да плати тези 500 лева, за които са се разбрали по вноската. И да видим сега как се получават сметките. Новата сума в края на втория месец се получава като сметнем лихвата спрямо обаче не първоначалната сума, а спрямо сумата, която сме имали в края на предния месец. Начислила се е тази лихва тук, след това изваждаме вноската, която Пеню плаща всеки месец. Ето го и с числа как изглежда. 9700 тук по 1,02, лихвения множител е същия, минус 500 лева, това си е вноската. И като направим сметките,
става, че сумата в края на втория период е 9394 лева. И сега отново, Пеню в начало е започнал с 10 000 лева, направил две вноски обратно по 500 лева и всъщност, ако нямаше никаква лихва, той щеше в момента да има 9000 лева да връща. Но тъй като има лихва и банкера е доволен, той има да връща 9394 лева. И така, това се повтаря абсолютно всеки месец нататък. Разбира се, до момента, в който вече сумата, която той трябва да връща, е 0 лева. Тогава е всичко чисто и ясно. Точно това представлява кредита. Вземаш определена сума на заем, ползваш я и всеки месец ти си длъжен да връщаш определена вноска обратно към човека, от който си взел парите. Същевременно се начислява някаква лихва, така че и двете страни всъщност да могат да са доволни. Ти имаш парите, които си поискал, и от другата страна, в случая банкера, е доволен, защото той си получава постепенно парите обратно и то с лихва отгоре. Сега, нека да разпишем този процес и с математически символи, за да изкараме една хубава формула и тук да не трябва толкова дълго да смятаме, просто да прилагаме и да решаваме с кеф. Отначало сумата, която Пеню получи, я обозначаваме с К. След това постепенно тази сума започна да намалява, тъй като имаме определена вноска, но същевременно с това се начислява някаква лихва. Сумата в края на следващия период е равна К1, е равна на началната сума по Q минус V. В следващия период К2 е равна К1 по Q минус V. Същото. Да ги преместя малко наляво, защото не знам дали вярвате, но сега ще изпълним абсолютно всичко надясно с едни такива изрази хубави. Тук, както винаги, тази част К1, ето я има я тук по този начин, има я и тук. Ами нека да заменя К1 долу с К по Q минус V. Добре, точно това се получава. Ето тук с червеното, Q-то си остава минус V. Сега разкривам скобите и преобразувам тук. И виждам, че тук V се повтаря, така че мога да го изкарам пред скоби. Получихме, че К2 е равно на К по Q на квадрат минус V по Q плюс 1. Така ще правим и занапред. Ще изразяваме всяко следващо К през първоначалната вноска по ето този начин. Добре, К3 е равно на К2 по Q минус V. Сега отново, К2 е равно на ето тази част, която получихме. И нея ще заместя ето тук. Така, ето частта тук. Вече стана малко по-дългичко. Може би се питате, добре бе Дарине, за какво го правиш това нещо, като така да се усложнява живота? Ами сега ще видите как ще изкараме една много готина формула. И по този начин ще избегнем всякакви дълги сметки. Тук сега разкривам скобите. Добре, ето го израза с разкритите скоби. Тук отново, както в предния случай горе, V се повтаря, така че ще го изкарам пред скоби. Направи го и ето вижте сега как всъщност изразите започват много да си приличат. К2 е равно на К по Q на квадрат минус V по Q плюс 1. К3 е равно на К по Q на трета минус V и пак тук в скобите има израз, който е чрез Q. Тук ще има пак някаква далавера. Нека да направим сега и четвъртия период. К4 е равно на К3 по Q минус V. До тук стандартния случай К3, ето го как го изразихме с тази част и тази част отивам и направо я замествам ето тук. Все по-приятни започват да стават изразите, виждате за какво става въпрос. До тук го докарахме, сега разкривам скобите тук в ляво. След като ги разкрих, това се получава и отново, виждате V, ето го тук, мога да го изкарам пред скоби. Казах ви, че няма да стигне място до тук надясно, така че го разписвам така отдолу. К по Q на четвърта минус V в скобите. Q на трета плюс Q на втора плюс Q на първа плюс 1. И сега като детективи отново да видим как и колко много си приличат тези изрази, които направихме. С всяко следващо К, което добавяхме, виждаме, че поредният номер тук е равен на степента на Q тук.
K винаги си стои тук по този начин, V винаги си е пред скоби и в скобите имаме израз, който винаги започва, ето тук има си 1, след това Q на първа, Q на втора и достига до Q на степен, поредния номер на периода минус 1. Ето, наблюдаваме го абсолютно навсякъде. Така че това е и формулата, която извеждаме. Все още изглежда малко дълго, след малко ще я доупростим още. Но ето, сумата в края на определен период е равна на първоначалната сума по лихвения множител на степен n минус редовната вноска по в скоби този дълъг израз от лихвения множител, разпределен така по степени и завършва с 1. Всъщност този израз ето тук отдолу е супер интересен. Нека всъщност да го хванем и да си го разпишем наобратно, като започнем с 1, след това Q, след това Q на квадрат и така нататък продължим до Q на n минус 2, до Q на n минус 1. Това е последния член. Отново откриваме, че това е геометрична прогресия. За да получим всеки следващ член, умножаваме с Q. Q по Q ни дава Q на квадрат и така нататък. Тъй като тук в скобите всъщност имаме сбора на тази цялата геометрична прогресия, то веднага се сещаме, че в предните видеа извеждахме една много готина формула, с която можем да намерим такъв сбор. Ето е тук идва ни на помощ и виждате ли, че не напразно си работехме с тези формули. Започваме все повече да ги прилагаме в живия живот, както се казва. Сбора от членовете на една геометрична прогресия е равен на първия член по частното на n-та. Сега тук е на уточнение, за да не стане пълна каша. Това тук във формулата е частното. В случая частното го бележим с Q и то съвпада просто с буквата Q, която сме използвали в самата формула тук нагоре. Така че по принцип просто в случая е съвпадение. Можеше тук да имаме съвсем различни букви в този израз. Ако имахме едно, А на първа, А на втора, А на трета и така нататък, тогава частното Q щеше да бъде равно на А. И него щяхме да използваме за сметката нататък, но сега си е Q. Тъй като А1 ни е равно на 1 и Q ни е равно на частното, ето, достигаме си до този израз за сбора на тази геометрична прогресия тук в скобите. Едва ли ще отречете, че доста по-приятно е да използваме ето този израз, вместо този тук дългия целия в червеното. Затова ще го хвана и ще го заместя ето тук. Затова ето я финалната формула, която получаваме след като доупростихме още този целия дълъг израз. Това, което получихме сега, го използваме ето тук и самия израз изглежда вече доста по-приятен. Та с тази формула ще можем да смятаме всякакви неща за кредит и всъщност като казвам да смятаме всякакви неща, нека да решим една задача. Да видим сега какво ще става. Банка дала на предприемач кредит от 100 000 лева за 10 години при 5% сложна лихва, при условие, че предприемачът ще погасява кредита с годишна вноска. Определете погасителната вноска. Добре, трябва да я прочетем поне още веднъж, за да разгадаем точно какво искат от нас. Сега, предприемачът взел 100 000 лева за 10 години. Тоест, първоначалната сума е 100 000, която можем да я представим и по ето този начин със степен, че много нули и много дълги ще станат сметките. 5% сложна лихва. Така че веднага можем да сметнем лихвения множител, той се получава 1,05. Предприемачът ще погасява кредита. Това означава, че ще връща сумата, която е взел с годишна вноска. Тоест в края на всяка година той ще внася определена сума, която са се разбрали до момента, в който е върнал всичките пари тук, плюс лихвите, които са се начислили. И тъй като има 10 години време да я върне и всяка година ще внася, това означава, че имаме 10 периода. Сега ето я формулата, която изведохме преди малко и веднага влиза в действие. Тук по нея какво имам дадено? K, ето тук, дадено ни е. Лихвения множител, знаем го. N го знаем, 10 е. Вноската всъщност ще търсим. Лихвения множител отново и N си ги знаем. Kn знаем ли го? Ами знаем го естествено, защото в края
както видяхме в края на цялото голямо изплащане, КН трябва да стане равно на 0. Тогава казваме, че предприемачът в случая ще е изплатил цялата сума плюс лихвите. Така че КН ни е равно на 0. Това е много важно, че го разгадахме и сега просто мога да доупростя израза и след това ще заместя. Прехвърлям V с тази част от сам, за да няма минуси и се получава ето това. Тъй като в случая ни е нужно да разберем вноската каква е, тази част тук ще я прехвърля отдясно, т.е. K по Q на N ще го разделя на целия този израз, който имам ето тук. Разделям, нищо не се променя, освен че тази дроп отива в дясно и се завърта числителя и знаменателя. И сега вече е време да започна да замествам, за да видим точните стойности. K ето го тук. Q на степен n 1,05 на 10. 1,05 горе минус 1, знаменателя 1,05 на степен 10 минус 1. Тук сега си ползвайте спокойно калкулатора, смятайте. Смятам и аз, ето какво се случи тук, да упростихме още малко. И като сметнем това цялото чудо, получаваме, че вноската трябва да бъде равна на 12 950 лева. Толкова предприемачът трябва да внася всяка година, в рамките на 10 години, за да може да изплати кредита, който е взел. В случая, вижте, той внася всяка година 12 950, 10 пъти. Тоест в края на 10 години ще е внесъл 129 500 лева, а беше взел 100 000 лева. Това е положението. Тази сложна лихва, която се начислява, просто по този начин прави нещата, че банкерите да подскачат така от радост, но все пак и предприемачите са доволни или би трябвало да са доволни, защото тази сума, която са взели, с нея са направили някакъв страхотен бизнес, изкарали са много пари и в момента се препичат някъде на някой плаж, а ние решаваме задачи.